Здравейте, пичо, добре дошли в първи епизод на Minecraft Pocket Edition. Няма и да е последен. То ще бъде на дълга поредица, като тази на Clash Royale. Така. Впрочем, имам предвид и Clash of Clans ще бъде дълга, но просто не съм снимал от няколко дена. В по-дълъг срок не съм снимал на нея, затова не си мисля, че съм спрял. Даже утре ще пускам видео точно на Clash of Clans, за да видите колко време не съм играл. Пичове, съжалявам, ако се чува от татка телевизора. Просто баба ми гледа Хавай 5.0 и няма кола да направя. Чуват се автомати как гърмят. Штанг. Мисля, че това ще бъде дълго пътуване. Смятам това с търсенето на енда. Опа, пичове, аз забравих да спомена, че ще търсим енда. Като намерим енд портала, ще се обърдвам с някакви яки неща от креатива и ще сложа гейм от 0, за да видя какво ще стане, дали ще оцелея. Чайте малко само се сложа с главничка, че ми е по-удобно. Малко сме на височко. Ще слеза по-надолу, че да ми е по-лесно. Смятам с този епизод да приключа, когато намеря лабиринта, който предполагам ще бъде под село. Ако ще има село, трябва да е тук някъде според мен, защото по тези места се срещат села. По принцип. Аз само не искам да прескачам морето. Окей, пак ще влезем в гората май. Да, влизаме в гората. Да, влизаме в гората. Съжалявам. Телевизора бучка хембала ми реагира на това, което се чува на телевизора. Не. Не. Чакай, той не е море, май, я. Не. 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 Това е много ковче. Колко пъти казах не. И аз не знам. Трябва да прескочим морето. Не морето, а това тъпо блато. Поне една такава вещерска хралупа да бях намерил. То не е хралупа, ако пълно на хралупа. Хем казах да намали телевизора, ама баба ще репичуе. Какво направя? Аре. Така. Просто тук е известно време ти. Опа, да изляза назаде. Доста отдавна мисля на Minecraft. Още в началото на юни, края на след това ме домазя просто. Снимах се на Clash Royale и Clash of Clans. Да, нямаме море. Плиз, скоро да има земя. То още даже ми се генерейтва това морето, както виждате. При мен е малко лагало, както винаги. Аре. What? Прави се. То направо като пиксели. То си всъщност с това са си пиксели, ама... То всичко в видеото е пиксели. Ще говоря повече, че да не се чува този телевизор, защото ми е неудобно малко. Просто... Сега не ми се излиза навънка. Не. Да не бъде тук.
не. Окей. Дали скоро ще намерим земя? Да. Смятам, че ще бъде със сигурност по цяло. Може да е пустино, може да е леден. Сега под ледена не съм намерил. Може и да е в планината, което се случва рядко. Пустинно да е, тук виждам признак на пустиня. Тук като гледам има планинска система. Това е доста добре, защото предпазва от цунамита. Не знам дали има цунами мод за Майнкрафт. What? Къде учат перлите? Я само да проверим. What? What the hell? What? Мисля, че ето. Окей. Ето тук почвам да дълбая. И тук къде са паднали тези перлички, нали? Аре, бе. Така. Лагва ми. Винаги когато копая надолу ми лагва. Просто има твърде много пиксели, както и... Оф, да това да помогне, плиз. Йо, мразя пещери. Ще лагва докато... Нали, копая. След това ще се оправя, разбира се. И когато гърми ще лагва. Защото може да се... И сериозно ли? Окей. Да се разровим с тази пещера евентуално. Че да го намерим да приключим с епизодчето, нали? Така. Мразя пещери, пак повтарям. Не. Чакайте малко. Само да не е тук. Само не ми казвате, че е тук някъде. Нагоре точно под мен. Така, да видим. Така, сега на къде сочат тези пичове? Така сега. Така. Тук се получава интересно. В принцип е много коварно, когато перлите ти играят игрички и не можеш да се намериш енда. За първ път не го намирам по цел. Мисля, че да. Разбира се, тук трябва да е. Пичове. Че той е близо до това, бе, до земята. Пичове, това означава, че това ще бъде за този епизод. Не. Всъщност, пичове, да се разровим из това нещо големото. Да си спалнем и догита. Защото мразя да се робичкаме с таки смиста. Самичък.
Догита. Доги. Не ми трябва полярна мечка. Вълк. Лето и да, вълки. Така, това беше часовника ми. Що не го ме доги? Не може да го опитаме това доги. Така. Впрочем, добре, че не качих епизод преди, защото беше доста дълъг. Там си правих разни оръжия, половин час. И самия клип ще да бъде страшно дълъг и скучен. Фък. Имам вълчо. Така. Вълчо. Къде тръгваш без мене, бе, мой? Сега ходите къде ти искате. Даваме навсякъде. Първо тръгвам към морето. Сега малко късно вечер ме е страх. Не, всъщност не е късно рано, обаче все пак е тъмно навънка. Окей, стълбички за надолу. Да може тези другите да могат да ходят аз където им кажа. Уф, аз викам, който и нещо взиме акъла. То просто е ендърменче. Ко става, мой? Ко правиш? Малко твърк? И не гледайте го как гледа. Не се срамувай. Ега си маняка. Нема го убивам. Радвам, така. Не ми навреди на тия, бе. Другите стата и че ми е все едно. Той манинкото и то какво седи там. Просто си спомням животни, защото, както казах, малко ме страх. Не знам от какво, просто ми е самотно. Пък най-много мразя да съм самотен. Просто е гадно, когато човек е самотен, потиснат, напрегнат. Сигурно ме разбирате. Аз слизам. Да, в задъната улица. Преди малкото просто ми взе къла. Обаче се оказа пичага. Нема го обаче пичагата. След малко пак да не ми скара къла някъде. Нататък тръгнах ли? Не, ето насам ще тръгна надолу. Че те големи стълбички, бе. Да, стълбичките, които водят на майната си. С извинение. Но си е така. Окей. Някой здесь сте от Юдова. Крипи, такова, крипърчи, скелетън. Когато има просто неща, тук ми е много по-добре чудовище, каквито и да са. Ми е доста по-спокойно. What? Ако стана току-що? Не съм им казвал да ги трепят. Сами се решиха догитата. Как не ги е срам да я питат шефа. Впрочем, тук вече стигнахме водата. Доги. Аре, тук някакви скелети, таки са глупости, няма ли? Поне едно зомби. Много развилича зомбицата. Противни са. Докато другите са ми сладички. Така, сега е последният ни шанс. И тук вече има. Да, и тук нищо няма. Просто зададени улици. Окей, много тенко са така.
Сега пак се чуват и новините. Още по-зле от такъв сериал. Никакъв. О, така. Залагам на тук. Не залагам на тук. Насам. Най-после някой приятелче обаче на място, което ни върши работа. Нататък майче отидох, да. Аре да видим насам. Какво има? Ние майче от тук дойдохме, впрочем. Не, ние от и там дойдохме. Да, и на тук ще тръгнем. Искам да намеря онази библиотека. Но мразя, тъй като ми се става черно. Просто нищо не се вижда, дори да имаш 1000 зомбита пред тебе, не можеш да ги видиш. Библиотеката, като намерим, значи сме близо до портала, не сме далече. И так му говорим за нея. Сега, един вариант е да е под нея, другия над нея. Може да не е въобще до библиотеката. Но не знам, защото тук има толкова много пажи, толкова много ме дразнят. И все пак е така специална библиотека. Мога да се енчантвам книги и такива други глупости. Пичове, това е съвсем под планината. Съвсем на земното ниво сме. Това е много яко. Значи сме на земята почти. На малко под нея. Но и до библиотеката го няма. Надолу да е. Той куче дали може да се телепортира сега. Ами ето тук къде съм, бе? Във вътрешността на планината, значи. Се намираме. Едното ни дойде майче пукна. Което е ковче. Ако не намеря до 5 минути портала, ще приключим с този епизод. Предполагам следващия ще го намеря бързо. Тук където има по много турчове, просто не трябва да имам, но аз се по инерция просто тръгвам нататък. Така. Тук. Не. Няп. Неп. Непки. Така, аз тук ли дойдох? И тук вече е обнадеждаващо. Абсолютно никаква надежда няма в това място. Прекалено нагоре. Просто не е надолу. От една степен ме радва това нещо, нали? От друга степен въобще не ме радва. Че сме толкова нагоре. Упс, тук има река. Ние слязохме натам. Аз сега не мога да се ориентирам. За най-добре ще се кача нагоре. Бинга! Всяко ми каже, че тук някъде е портала. Ще се гръмна. Спонж. Тук река има. Така. Окей, няма дразна реката. Щом не иска да се маха, няма да я махам. Но аз се изгубих. Абсолютно се изгубих. Мога и да го тестим, да потърся порталчето и да... Като го намеря.
Нали да снимам, но едва ли така. Така от тук. Да, тук идвахме. Те стълбичка ма кефят. Просто навити, че те стълбички винаги ма кефят. Аз тук дойдох току-що. Просто тръгвам нататък, ще видя дали ще намеря нещо. Какът гледам, нищо няма. Само клетки и клетки. От тук дойдох аз. Мисля, че се ориентирах. Или пък не. Да, ето го малко са дълги. Да, сега баба ми се прозява бахчи. Така. Място с ендърменчето. What the fuck? Така. И... Скамазно нещо. Този тунел, само мога да ви кажа. За кой да ви казвам, сигурно си го знаете. Аз просто се изгубих. Аре, няма ли на местенце, дето се няма торчове? Вау. Вау, какво? Какво? Това място до сега не съм го виждал. Като гледам има доста кол. Не, всъщност колта е малко, иначе хлебчета има. Които не съм нужда, защото съм на креатив. Обаче все пак е нещо. Не. Няп. Да, ако няма какво да копая нагоре, ние сме прекалено нависоко. Просто сме твърде нависоко. Да, ориентирахме се. Няма да приключим с епизода все още, пичове. Ето тук някъде трябва да е. Ето тук някъде съм сигурен, че трябва да е този портал. Скамазният портал. Гаден скамазен портал. Няма портал, има крипърче. Штойнк. И пичове, надявам се този епизод на Minecraft Pocket Edition да ви е харесал. Ако е така, може да поставите по един лайк или се абонирате за моя канал. До следващия път и бай-бай за днес.